Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Хаос Флипър. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сипете всеки ден. Също така не забравяйте, че днес съм на живо от 18:00, но ще се опитам да започна максимално по-рано, защото се връщаме във втори сезон на Turbo Squad. И разбира се, ако искате да ползвате отстъпки в ZOMBG, не забравяйте да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега да започваме. Безплатен апдейт. Направили са ни изненада, която е за 1 април. Някаква си търтал хаос. Нови предмети, промени и така нататък. Нямам никаква представа. И освен това виждам нещо интересно. Следващият месец, май, ще добавят луксозно DLC. Оле, боже мой! Добре, това ще бъде брутално определено. Човек ще се чуди какво да играе. Ето я къщата, струва 90 000. Интересно. Има за почистване. И някакви други неща, не знам. Сега ще видим. Щом хората, които работят по играта, ми писаха и казаха да го погледна, ще бъде яко. Предполагам, трябва да бъде така. Охо! Ние сме на съвсем малък остров насред нищото. Имаме моренце, имаме къщичка, палмички. Какво повече ни трябва? Нищо друго. Безкрайно лято. И ще вися тук постоянно. What? Мога да хвана камък? Мога и да ги местия? Окей. Това е интересно, ама по-скоро не, нека си стоят така както са. Не искам да им развалям оригиналната форма. Мога ли това да го измия? Не, защо не мога да го измия? И тук има мръсно. Добре. Кой ли ще си купи тази къща? Купих я за 90 000. Само заради това, че е на частен остров, би трябвало да струва поне половин милион. Така, май отвън не измих цялата. Така. А тези трепки горе на картата? А, тия са някакви за премахване. Окей. Едно от тези по-високите чайки да ги разкарам. А аз не мога ли да взема косачката направо? Айде! Маха ми най-малките! Няма голямо, няма малко. Махам всичко! Ето така. Да си бъде нормален райграс. А, маха. Опа-да. Гледайте така сега колко по-готино ще стане. Малко ми е странно да има пясък отдолу и отгоре трева, ама нищо. Ай, тук има още малко. Така, сега тази насам да махнем. Нямаше ли по-голяма косачка? А, какво е това, бе? Намерих нещо? Я? Взех го? Интересно. Аз мога и застои нещо. Директно да макна тревата. Еха, колко по-мътино стана отзад. Тук има мъничко в сянката, не съм го видял. Равно и гладко. Оле-ле! И тук още треволяк. Къш-къш-къш-къш-къш-къш. О! Видях още едно такова светещо! Откъде идват тези? И защо са? Окей, официално отвън е напълно изчистено и е време да влезем вътре. Така, виждам още едно такова отдолу. Вземам го. А, аз май трябва да събера тук. Да. Ясно. Как се чистеше? Съм добрал как се чисти. Аха, с този парцал, окей. Да лъснем навсякъде. Защо за бога има петна на тавана? Много чудно. Така. Тук някъде има мръсно. Оле-ле, майко, вижте какво намерих.
Окей. Интересно. Имаме спалня под земята. О, намерих още едно такова. Как да го взема обаче? Трябва махна леглото. Така, взимам го. Предполагам нещо ще стане с къщата, ако ги събера всички. Трябва да бъда на штрек. Тук да изчистим. Тази кутия е за премахване. Под това легло има ли нещо? Не. Ами под това? Не. Лампи нямаме. Качваме се нагоре. Тук имаме баня. Това е килер. Няма ли да има такова топченце в килера? Ех, жалко. Чайте да го оставя това. Колко още? Три. Добре. Имам идея. Ако остава вратата така, това цвете не мога ли да го полея и да се оправи? Изглежда, че не. Жалко. Така, махаме ги тези увяхналите. А то всички са. Защо така? Олеле, майко. О, видях бележка! Има бележка! To do list, eat, sleep, train, find flipper balls, revive, Крилин. Значи трябва да ям, да тренирам, като трябва да отворя абсолютно всички възможни шкафове. Ето една топчица. Така, вземам я. Моля? А, седнах. Помислих си, че активирах кухнята. Тези... Къде да ги сложа тези? Ето така. Че не ми се връзват. Само, че наобратно. Така... Тези чини... Трябва да ги подредим малко. Опала. Добре, да е. Пак ли са го направили да не може да се слага една върху друга? Тук топка? Няма топка. Ами, банята? Ау, тя е засмяна. Топчица! Няма да випам абсолютно нищо по къщата, докато не намеря всички топки. Така, остана ми само още една. Къде може да е тя? О, стана бе! Мога да седна на тези. Защо гледам с гръб обаче? Аха! Много странно. Една единствена топчица ми остава! Нямам идея къде. Няма да е долу. Навън намерих също няколко. Кажи честно! Това е като нагласено! Буквално първият камък, който вдигнах и намерих последната топка. И сега? Какво стана? Този как да го съживя? Погледнете какви неща са добавили! Майко мила! Погледнете само какво има! Малко и голямо! Олеле, А то така ли ще седи? Кажи честно! Това е много яко! Копай, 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 копай. А, достатъчно е. Боц! Така. Бъй, погледнете какво е яко! Мога и да махна водата, ако искам, имам ми рибки. Това е брутално, направих си лазище. Имаме и такова мъничко. Имам и фонтанчета, фигурки. Да добавим щъркелчета. Всъщност, мога да ги наслагам където си пожелая. Така. Хоре, това е много яко. Малък кладенец. Ще го оставя в задния двор. То пък няма задна врата, така че по-добре в предния. Чакайте да видя къде да го сложа. Това ще го направя Райски остров, аз ви казвам.
Ето така, за украса. Няма да видим дали ще си харесаме нещо друго. Разбира се, едно джудженце, което ще седи до кладенеца, който е изкуствен. Ето така. Не, всъщност това ще бъде по-готино. Ей, тук да го поставя зад храстите. Така да се подава с кришум. Хи-хи-хи-хи. Имаме и малки такива японски, които също са яки, ама нямам идея къде да ги поставя и как да ги наредя. Бе, това няма как да не го взема. Ковти, че го няма май в същия цвят като кланенеца, но нищо. Мале, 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 мале. Сега, ако ми кажете, че и се върти, ще бъде брутално. Изтървах го! Това дудже ще мина от тази страна. Това идва ето тук. Но, за жалост, не се върти. Но изглежда невероятно. Имаме и това чучело, което не мисля, че ни трябва всъщност. А в длъбнат басейн! Това нещо, знаете ли от кога го чакам? Хо-хоу! Значи, като се върна от дома, със сигурност ще си направя един басейн и ще го изкопая. Какво направих току-що? Направих го нощ. Штима и брадви, с които ще мога да сванам дървета. Е, това ще бъде брутално. Той изгря слънце отново. Ама какво трябваше да стане? Или просто мога да сменям времето с тях. Мхм. Добре, това е готино. Ама... как да го съживя този? Хора, преди да приключим, имам една страхотна идея, за която обаче ми трябва и вашето съгласие. Идеята е следната. Няма да отделя един или два часа, а ще отделя цели 3-4 часа за той мъничко нещо, така че да го направя максимално луксозно и това да стане същинска перла на този малък остров. А ако искате да го направим това нещо, разбира се, че ще направя клип, затова напишете ми долу в коментарите дали искате. Разбира се, ако искате още на играта, да щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път!